Играем Барселона срещу Атлетико Мадрид. Да видим до вечера как ще свърши матча. Тривела. Мамин. Дано Атлетико Мадрид да ги бият с много 4-0, като миналия път. Лукман, Гризман. И ето ги голът. Дано да ми вкара гол. Е така ще му се фърля. Вратара излиза. Топъл хлапи, кашка, ти си моя, идеал. Рафиня Собака не може да излъже някакъв слабак. Педри към, не знам, Каседо май беше това. Каседо към Рафиня към Балде. И така, тики-така. Олмо. Ще я центрира. И това е 1-0 за Барса 10-та минута. Робърт Левандовски бележи. Не, няма да стане така. Никакъв шанс така да се случи. Стига, бе. Не бе, що играя толкова добре. Добре, зле играя. Супер, дано да ми кара още 5 кола. Да ти е гаден слабак. Не. То дали до вечера ще играе въобще Левандовски, тъй на колко години, едва ли ще го пусне. Браво, само така, че